специалната издръжливост за изиграване на една комбинация, която изисква и танци, хореография, и скачане, и пирамиди, и темпови упражнения, все едно се започва от нулата. Страшно много повлия това на много видове, на много деца и най-вече това качване на килограми, които много влияе върху подготовката. Лус Лупианес, Исмаел Медина от Испания наблюдаваме. Започнаха финалите при смесените двойки. Мисля, че това са една сравнително нова смесена двойка. Като държава Испания навлиза все по-добре така на международната сцена. Много хубава смесена двойка с визия, с упражнения, с хореография. Аз за първи път ги виждам. Да, също. Имат едно 14-то място от първенството в Белгия през 2018 година. Но от тогава нямат, поне няма данни за други резултати. Може би са поработили. Тя е момичето в двойката Лус, само на 15 години в момента, така че те първа ще има да се развива. Да. Стига да останат заедно и да успеят да се съхранят, да се запазят. А на въпроса преди малко, нали, дали другите гимнастически спорти ви помагат за развитието на спортната акробатика, специално спортната гимнастика. Едно дете, което е тренирал спортна гимнастика и дойде да стане акробат. Просто това е много голяма помощ, защото, както знаем, спортната гимнастика е основата на всички гимнастически спортове. И преди години основно от спортна гимнастика децата, когато приключат в определена възраст, защото е много труден спорт и много рядко остават до по-дълга спортна възраст. Стават на много високо ниво, постигат световно, европейско. Ами живия пример е колежката Гери. Тя е от спортната гимнастика в доста добра подготовка и отива в акробатиката и става... Гери, световна шампионка ли беше или как? Да, за младеж. Не е малко, световна шампионка все пак. Приключиха изпълнението си испанците. Първият стартов номер винаги носи особена емоция. Да откриеш финалите. Как се представиха те според вас? За мен много добре. Често изпълнение добро. Все още им липсва опита. Да. Рутината, участие в състезания, може би. А това... Не едно и също да тренираш години наред в залата и да имаш едно или две състезания в годината. Не едно и също да се появиш на състезание, за да усетиш напрежението, да видиш конкуренцията, а всяка една конкуренция поражда напредък. Винаги, когато две или три двойки се борят за влизане в националния отбор или за участие на европейско или на световно първенство, започват да работят по-отговорно, по-чисто, по-сложни упражнения да разучават. И така конкуренцията поражда успех. По погледа им не съм много доволни. Да. От изпълнението си. Следва представянето на руската двойка Анастасия Зубарева, Павел Саенко. Интересна двойка са руснаците. Девети на световната купа в Португалия. Тя на 15, той на 19. Дългогодишно партньорство имат. Една много добра възраст в момента. Да. Технически правилно. Изпълнен сложен елемент. Wake again in
тук също. Смесена двойка. Момичето трябва да е много елегантно, нали, с хубави дълги крака, може да е по-артистичен, просто да има едно партньорство. И естетически да изглежда красиво, да. И чисто технически да могат да изпълняват всички упражнения правилно. Затова ви попитам, защото от гимнастическите спортове обикновено първи избор на момичетата е художествената гимнастика. Да. Там отиват най-много момичета и това е спортмен навсякъде. Да. В целия свят. Не говорим тук само за България, разбира се. И чак след това, както в случая на Дария от Русия, тя решава в последствие да се пренасочи, но тази специфична елегантност, на която учи художествената гимнастика, тя прехвърля и в акробатиката. Няма как да не я... Много класически балет, което те наблягат много на него. При нас не винаги остава толкова време за това, но то е много важно. Да, абсолютно. Дори за постановка, за коляно, за шпит, за... Имаха за доста. Меки ръце, да. Имаха доста нестабилност в връзките си. Предполагам, че няма да получат добра оценка. Да, и нямаше добра и голяма оценка. Амплитуда в тимповите елементи. И някак си не ми хареса артистичността и взаимстването между двамата. Момиченцето беше малко притеснена и личеше по изражението на лицето. Ето тук във втората балансова връзка имаха доста нестабилност. Ето оценката им е 27,900. 900 повече отколкото на испанците. В сравнение с испанската смесена двойка бяха по-добре, но не това, което сме свикнали да виждаме в смесените двойки на Русия. Ето сега ще наблюдаваме една сложна акробатика. На двойка от Азербайджан, Разия Сейдли и Агасиф Рахимов много залагат в Азербайджан на развитието на гимнастическите спортове. Изключително много. И тази двойка е доказателство за това също. За жалост в България ние сме един от спортовете, на които не залагат много. За съжаление. Ей! Ай-яй-яй! Много честно. Похвалихме ги, да. Да. Това се случва. Акробатиката е доста сложна, така че не са изключени и грешки. Никой не ги желая, но никой не е застрахован. Преди време, доколкото знам, нямаше ограничение в броя на елементи. И тогава се залагаше на много, много елементи. От
нямаше хореография, нямаше артистичността, се загубваш и гледаш само акробатика. Сега има ограничения на повече от 8 елемента, те не могат да изпълняват. И с тези 8 елемента трябва да се набавят необходимата трудност. И така остава повече време за, нали, за представяне, за артистичността, за много по-красиво и много по-приятно за гледане. Елемент след елемент, да. А е много повече и хореография, и артистичност. Така че... Аз лично съм привърженик на, повече взаимодействие между състезателите. Танц да има, замисъл в самата постановка и според мен е това освобождаване на трудността някак си не ми допада. Елемент след елемент, хвърляш, хващаш, някакси идва и малко повече, отколкото е необходимо. А това е мое мнение, разбира се. Да, и мое също. Много по-различни бяха представителите на Азербайджан, за разлика от другите две двойки, които видяхме преди това в този финал. Прави впечатление, че да речем испанците си държат техен си испански стил. Руснаците знаем, че те си винаги със своя си стил, там няма какво да се случи, но може ли да се каже, че все още няма такова унифициране на стилове ми? По-скоро всяка една двойка гледа да се различи повече, отколкото по някакъв начин да прилича на, или да взаимства елементи, да речем, от най-добрите двойки. Идеята ми е, че даваме за пример отново художествената гимнастика, просто така започнаха със сравненията, че там доста по-често при ансамблите се вижда така, че повече приличат, да речем, на отбора на Русия, се стремят или на България, или на Украина, така повече да взаимстват стил от най-добрите, или по-скоро всяка една двойка се стреми да си е за себе си. Междувременно двойката на Италия. Според мен, аз лично не бих поддържала на нито един видян на световно или на европейско първенство или на международен турнир и моя вид да поддържа стила на тях или да прилича на тях. Значи това е колкото по-различно правиш. Ето както се играят три комбинации, по-различно е, по-добре ще бъде, ако всяка една от тези три комбинации има своя характерен стил различен, да не е генетичен. Защото едно и също, което се прави, умръзва и на треньор, дотяга, включително и на състезатели. Много по-добре е и за самите състезатели да умеят да танцуват различни стилове и трите комбинации да бъдат различен стил, да не бъдат еднакви. Още една драматична композиция, този път поставена и от италианците Ребека Сирка Лоренцо Мартино. И те са заложили на интересен ремикс на хита на Бритни Спирс Токсик. Втори финал, виждаме, че и музиката малко се повтаря. Да. Може би с малко по-различен аранжимент. Да. Когато избираме комбинациите за децата, долу-горе се съобразяваме и с техния темперамент и това, което те харесват. Съответно, нашата роля е да преценим дали е удачно за този тип състезание или за тяхната възраст, защото има сериозна музика, няма как да поставиш на по-малки дечица. Те първо не могат да изразят. Не могат да изиграят. В зависимост от възрастта, от вида, от акробатиката, която играят, нещата са комплекс. И възможност на самите състезатели да изпълнят това.
важно самите състезатели да харесват мелодията, на която ще се прави постановката на комбинацията. Ако на тях не им допадат, те не я харесват, защото им е предложена такава музика да играят, няма да се докоснат те до самата мелодия и няма да изпълнят добре. Да, както трябва. Колко са щастливи, че са изиграли добре. Не е много сложна композиция, но много често, приятно изиграно, добре изтанцувано като хореография. И хубава визия имат. Mm-hmm. Стилни са, но това за италианците е типично. Те са много, винаги много красиви и много естетически издържани и триката им и цялостната им визия, разбира се. В този ред на мисли казахте не много сложна композиция. Кое е по-добрия вариант? Една перфектно изиграна, не много сложна композиция или много рисково съчетание, което обаче има пропуски, има грешчици в изиграването и кое бихте предпочели при, особено в една такава ситуация, каквато е в момента, след като година близо не е имало състезания? За предпочитане технически правилно изиграни, стабилни упражнения, прекрасна артистичност, тъй като в оценката за изпълнение се отвоява и това е за предпочитане. Но ако един вид знае възможностите си и търси по-високото ниво на класиране, той ще рискува, за да види докъде и как. Правилно е треньора да подбере на кое състезание да се поеме риска. Видяхме, че имаше и 30-ти за наказания, но след малко ще кажем за възможните наказания. Сега наблюдаваме Арина Дялюхина, Борис Самкевич от Беларус. Двойка номер 2 от Беларус. Браво. Добре в този финал. Партньорката също е с ръст почти колкото партньора си, което е много хубаво за една смесена двойка, но е много финна, източена. Нова двойка са в последната година са създадени. И има добра визия. Тук има малка неточност, но това е сложен елемент. Ето и тук пак малко. Да, личи се, че са много създадени още, нали, чисто хореографски. Са работили повече върху акробатиката, отколкото да. Върху хореографските изпълнения. Което може би с рутината и с опита ще се даде. О, разбира се. Последна връзка. Още малко им оставаше да бъдат без груба грешка изпълнена комбинацията. Ще имат ли наказание да. За това, че не успяха да си направят последната връзка и елемента? Всъщност, какво ще бъде зачетено и какво не? Упражнението ще бъде зачетено, ще бъде наказано с груба грешка.
колко? Една точка си направи. Падане, да. Падане. Не съм и убедена, може и да се разколебая, да го зачитат, защото тя трябваше да завърши в стойка. До ако видим повторението, да. Тук малките неточности, които са. Ето. Ето тя и... Да. Не, завършва. Просто сви ръцете, да, ще го зачитат. Да. Зачита се за упражнение, но... Една точка, ще им коста това. Всъщност това е най-голямото наказание. Едната точка. А от деве попитахте за предния вид, че имаха наказание 0-3. По всяка вероятност е имало статично задържане, по-малко, всяко статично задържане е до 3 секунди. Може би е задържано една секунда по-малко и затова отчетено това наказание. Добре. Двойката на Украина, както чувате и от скандиранията в залата. Анита Пирлик, Иван Лабунец от Украина. Двойката е страхотна. Много точно изпълнена акробатика. Много хубава смесена двойка и имат голяма перспектива. Техника и амплитуда. Виждаме голямата разлика между дамата и партньора в двойката и как всъщност това е изключителен плюс тук, защото тя е много по-мобилна. Но това влияе върху оценката за артистичност. Когато се вижда такава разлика между партньорите, винаги оценката се отразява в оценката за артистичност. Партньори и издръжливостта на ръкчето да стои на една ръка. Това се постига с много труд и постоянство. Но ръкчето уникално. Изпълнено до максимална точност. Едва ли ще им повлияе това наказание за разликата в височината предвид изпълнението им? И в килограмите малко, защото партньора има малко по... Може би до световното първенство. Ще влезе в оптималната си форма, но наистина момичето е прекрасно. Технически правилно, може би те са най-добрия. Да, до сега изигралите. Да. Не може би, а най-добрия. Тук малко избърза да тръгва за следващото упражнение. Но ето усета между двамата партньори. Единия да изчака, за да не стане голямата грешка. Да, затова говорим, че трябва да има да работи с партньорите си, затова тази пандемия страшно много ни повлия, нали? Дори и тя да тренира сама вкъщи, тези сложни елементи няма как да ги изпълни. Дори и да се съберат за седмица, на тях им трябват месеци, за да стане тази спойка между тях двамата. Чувство като усещане, като работа. Да.
Браво, браво. Много, много хубаво. Ето 28, първи, да. 28,430 повеждат в класирането за да. Момента. Оценка, да. И сега в Германия. И сега... Ето това е един много хубав вид, много израснал. Познавам го от 3 години. Треньор на момчето е и неговия татко. И майка му. И майка му. Да. Много хубава смесена двойка. Много напреднали в... в акробатиката, в танцуването, в визията си, много, много. Много променени. Много сложен елемент, много чисто направен, без грешка техническа. Това мисля, че за първи път го виждаме днес. Да. Тук това упражнение също много рядко се прави. И е много трудно за изпълнение. Голяма техника има основата на стоеж, който помага страшно много на горния да може да се свърши неговата работа. Голямо чувство за баланс и равновесие. И израза и самото изпълнение страхотно. Отново виждаме три елемента в Много важно в самата мелодия да се намери място за изпълнение на упражнението, което е най-силно. Да се използват акцентите на музиката в акробатичните елементи, да има синхрон между тях. Тук в това изпълнение на предната стойка, статичното, е много важно да внимава връхчето, да не докосне с кока си таза при изпълнението, защото се наказва с 0,5, което е сериозно Браво. Наказание, много добро изпълнение и продължаваме. Ето виждате как се преживява и музиката, и танца, просто Браво. Страхотно изпълнение. Може би тази двойка ще бъде на първо място. Не може би, заслужава да бъде. Страхотни са наистина представителите на Германия. Една от най-гъвкавите Ето дами, които ще майката и бащата на основата. Семейна така, работа е акробатиката в техния случай. Много е трудно, когато един треньор е и татко и треньор. Ние сме имали възможността да бъдем така за по-дълго време на лагери с тях. Абсолютно никога не е забелязано отношение на треньора татко към собственото си дете. Браво, второ място. Много, много. 610 за представителите на Германия. Абсолютно заслужено оглавиха временното класиране. Реално ни остава да видим само още една двойка, именно Виктория Хотникава Беларус. И Илия Фаменко от Беларус. Те са четвърти на младежките олимпийски игри в Буенос Айрес, да. Но сега ще ги видим много по-пораснали. Гергана, колко всъщност са пораснали те от Буенос Айрес до сега? Момчето не е пораснало много, но при момичето има промяна. Значи те са на години, на които бяха Мери и Панайот. И виждам, че да, пораснало е, но в сравнение с Мери, Мери поизрасна доста повече от нея. Там им се изплъзна медала. Пожелавам им до тук да вземат. А като
като стил, като игра. Лично на мен също, както на Доби, на Беларус, акробатиката много ми допада. Много чисто изпълнение, с много голяма амплитуда. Хореография много хубава. Браво! За това говоря. Много точно, с голяма амплитуда. Тя също е много ръстово, добре спрямо партньора си. И сериозен красиво. Елемент, красиво. С красиво. Тези дълги крака, просто самия елемент изглежда много красиво. Няма да успеят да бъдат първи? Не, в никакъв случай. Може би трети. Аз затова казах, че им пожелавам този път да вземат медал, дори да е бронза. Много са хубави. А и за 19 годишно момиче, нали, в сравнение с другите, които са на 15 години, да. Трудно е на тази възраст да пазиш килограми и режими. Но това е смесена да. Двойка. Да, да, така хубави. Е. Сега за 8 минута почивка, след което състезанието ще продължи. Много хубаво танцува момчето. Партнера много хубаво танцува. Тя също е много изразителна. Страхотни данни да. Са и двамата. Да, много са красиви. Това е, че... Те очевидно имат какво да надграждат, очевидно имат какво да развиват, но се вижда потенциала при тях, което е много хубаво. Те колко са? Мислим, те 28? Мисля, че те бяха последни. Да, те са нали? Последни, слагат точка на този финал. Изчакваме само оценката им, за да видим и след това се прехвърляме при... Гюлен Томио, който има интересен събеседник. Очаквам само до няколко секунди оценката на бъдката на Беларус. Това няма да имат особено колебание съдиите за това. Или втори, или трети. Слушаш, може би тази връзка да, ще им на една ръка, която беше, да. Може би тя ми, ще им поприча да вземат медал. Ако... Им се е сплъзда евентуално. Аз мисля, че те медал ще вземат дали ще бъде сребърен или бронзов. А защо? Смятате, че тази връзка ще им попречи? Защото имаха малка неточност. О, втори, браво. Втори? Второ място, 28-400. Да, ние няма как да им вземем трудността, с която играят, но браво. Да. Браво. И сега се прехвърляме при Гюлен Томио. До мен е Николина Христова, вице-президент на Техническия комитет по акробатика към Международната федерация по гимнастика, основна част от организацията на това събитие. Колко е трудно в условията на тази пандемия да се организира тази световна купа? Бих отговорила с две думи. Изключително трудно. Изключително трудно, защото ние допреди два месеца нямахме все още представа, ще успеем ли да организираме купата или не, ще го има ли това състезание или не. Също така от страна на делегациите, които трябваше да участват, те до последно не бяха убедени кой ще участва. Сменяха постоянно делегациите, имена, хора, кой кога пристига. Всичко това доведе до правене на едно и също нещо по няколко пъти. Изобщо изключително трудна организация. Много трудна организация. Ние като федерация сме организирали много години, сме организирали и други такива състезания от висок ранг и толкова трудна организация до сега сме нямали. Това е най-трудната.
коментара ви за представянето на нашите състезатели. Не успяхме да влезем в финала при смесената двойка. При женската тройка сме пети на последна позиция. Не смятам, че това, че те са последна позиция е проблем, тъй като те са за първа година на ниво мъже и жени, където е изключително трудно. Факт е, че те са тук и участват. Смятам, че за тях е сериозен успех, тъй като, за съжаление, преди два месеца получи Йоана много сериозна контузия, която естествено повлия на подготовката им. И смятам, че тяхното участие беше достойно. За смесената двойка, за съжаление, бих казала, че очаквах повече от тях, но и на Мариела се отрази много зле самата пандемия, през това време качи тя килограми, които неминуемо оказаха и влияние на подготовката. Но въпреки всичко бих казала, предстои световно първенство. Ако те си направят правилния анализ от това състезание, мисля, че могат да направят добра подготовка и на предстоящото световно първенство да се справят доста по-добре от това, което направиха сега на Световната купа. А къде е плавала българската акробатика според вас? Има ли интерес към нея? Увеличава ли се нивото? Повишава ли се? Трудно ми е да говоря на тази тема, защото едва ли съм много положително настроена, но смятам, че трябва да се направи една много сериозна стратегия да се изгради за нашия спорт. Съответно, трябва да се коригира методиката, по която трябва да работят спортните клубове и съответно правилният човек, който да може да контролира този процес, защото имаме страшно много желаещи деца по клубовете. Имаме един много сериозен резерв и мисля, че от тях, от начина на методиката, която се изгради, ще зависи и бъдещето на нашия спорт. Има много деца, работят усилено, така че мисля, че има светлина в тунела, така да кажа. Благодаря ви, желая ви успех. Благодаря ви. Радина, към теб. Благодаря и аз. Методика и най-вече правилна работа. Това е важно не само за акробатиката, за всеки един спорт. Като за целия спорт, цяло. Абсолютно. Не случайно заострих вниманието към Азербайджан, защото там спорта се е превърнал в държавна политика. Това е важно. Това е много важно. Това е правилният начин, именно децата да пораснат спортувайки, дисциплинирано. Няма значение какво ще спортуват. Аз имах една от учителките ми по-английски казваше, няма значение какво, просто трябва да се спортува. Задължително. Ей така, дори да не се достига до толкова висок ранг състезания, е хубаво децата да имат една обща подготовка. Добра спортна култура, да. Точно така, да. Междувременно ще използвам тази пауза да кажа, че присъствието на тази световна купа по спортна акробатика в календара и осъществяването ѝ е изключително важно и по още една причина, а именно да не се излиза изцяло извън, за втора поредна година, извън спортен ритъм, защото наистина е много-много страшно всичко това, което се случи през 2020 година и трябва да се правят макар и малки крачки, за да се върнем към една нормална ситуация, доколкото е възможно, разбира се, тук са спазени абсолютно всички противоепидемични мерки. Пазят се много и състезатели, и треньори, и организатори. Съвсем нормално е да е така, но наистина е безценно това, че тази световна купа се провежда. Изключителен плюс е и за България като домакин, въпреки че доколкото разбрах, първоначално заявения отбор на Русия с наистина най-най-най силните им представители е получил забрана от Московския регион да пътува за България заради многото случаи, чисто статистически, на заболели от COVID-19. Така че силно се надявам България скоро да излезе от тази червена зона и да могат повече подобни международни събития да се провеждат, защото те, смятам, че спомагат наистина за това хората да се чувстват по-добре, а и спортистите да намерят смисъл да се състезават и да тренират, защото със сигурност е много трудно да мотивираш състезател.
за да се готви без да знае кога е следващото му състезание. Да, и в тая връзка и родителите, когато започнахме миналата година, когато тренирахме, и те казват, добре, защо да тренират тези деца цяла година, след като те няма да имат изява. И наистина това е най-трудното да ги запалиш, те да искат да останат, да дочакат следващата година, защото пак не знаехме кога ще можем да състезаваме, но радвам се, че доста деца останаха в залата. Започва последния финал за днес. Стартира с женските двойки. Маргарита Чурупа, Арина Беляева. Наблюдаваме сега. Да, с музика, на която на Доби нейния вид играят съчетание за тази същата музика. Женските двойки, мога да кажа, че те се доближават в упражненията, които се изпълняват от мъжките двойки. Независимо от това, че основите, така наречени, са тези, които хвърлят и хващат. А при мъжките двойки силата на мъжа е много по-голяма, но упражненията, които се изпълняват при двойки, вече се доближават така както при мъжките двойки, до някъде и към смесените двойки. Но те за това пък ги стимулират с бонуси. Да, при женските двойки има бонуси за стойки, които са в ръце и в темповите елементи за повече от две превъртания. Също има бонуси. И може би при женски двойки е най-трудна в тази възраст, защото ако връхчето е 16-17 годишно, основата трябва да е доста физически подготвена добре отдолу. Начало в този финал поставиха украинките, като че ли щастливи са, въпреки че... Чисто изпълнение, добре изиграно. С не много сериозна трудност, но както казахме на този етап, може би не е най-задължително да бъдеш във върховна форма, да. Тъй като се очаква само след около месеци малко повече, да е световното първенство и усилията ще се хвърлят преди самата проява, тъй като ако сега имат върхова форма, много дълго време ще трябва да я държат на това ниво и така се изтощават и идва един момент, в който има спад в подготовката и треньорът трябва много добре да успява какво натоварване да прави с състезателите си. 25-180. Момичетата от Украина сега. Александра Рогакова, Дамира Талгат от Казахстан. Много интересни хореографии на Казахстан като цяло състезателите имат. Много сериозна акробатика, но се случва много често да правят така сериозни грешки, които ги карват назад в класирането. Но аз също много харесвам тяхната акробатика.
Специално тази двойка има първо място на азиатското първенство през 2017 година. Работят от сравнително доста време заедно, не са отскоро партньорки. Познават се момичетата. Предполага сработеност. Да. Това виждаме я. Добре изпълнен. Лично на мен ми липсва малко динамика в самата комбинация, малко ми е мудна постановка, която малко натежава, а те имат възможност много по-динамична такава комбинация да изпълнят. Има акценти, но те са много нарядко. Малко монотонна е. Тук вече би била ключова ролята на хореографа, защото при едно включване на хореограф, те може би работят с такъв, но може би доста по-добре биха изглеждали нещата, ако наистина той се намеси в самата постановка, но това да, по-скоро е трудно, предполагам, защото треньора е основният човек, който решава как да изглежда. Да, но и хореографът играе много важна роля, защото понякога нали, чисто когато правиш постановката, която я изграждаш и работиш в процеса на работа, самите елементи като времетраяни се променят. Хореографът трябва да допълни, нали, тази композиция, защото, нали, работата на треньора е да изчисти акробатиката, а на хореографа да се умее да ги съчетае и хореографията, и акробатиката да бъдат едно цяло. 27,830 за представителките на Казахстан и очакваме всеки момент да видим и първите представители от Израел за днешния ден. Алмок Грин, Маян Зуненшайн. Всъщност единствени са те в днешния ден като представителки на Израел. Общо 12 страни участват в днешния ден. Ще видим и едни представители при мъжете пак от Израел, но за първи път виждаме състезатели за днес тази страна. Изключително сложен елемент и много красив. И много добре изпълнен. Израел имат много Израел имат много силна развита акробатика, много подготвени. Но това, както казахме и преди, е държавна политика. В Израел спорта много е на високо ниво. И самото управление на държавата много подкрепя във всяко едно отношение спорта, независимо какъв е спорт. Но
в Израел има много деца, които много спортуващи акробатика и много са напред в представянето си в различните състезания. Мисля, че този връх в Израел беше с друга партньорка. И мисля, че да, и това също оказва влияние, защото акробатиката им е доста сложна и може би са нямали време да се сработят една с друга, но при женски двойки те са много добри и при тройки. Въобще, като цяло Израел заявяват много сериозни намерения за титлено. Независимо от това, че допуснаха груба грешка, играят много сложна акробатика. И се вижда, че това е съвсем случайно това закъсване. По всичко личи, че е съвсем случайно. Съжалявам за момичета, защото съм много хубава. Не са доволни със сигурност. А, няма как да са доволни. Толкова труд са вложили и едно леко невнимание им коства доста. Но... това е тяхната треньор, която дълги години е треньор в Израел. Оказва влияние липсата на състезания, концентрацията, която имат състезателите преди да излязат на състезание, е много по-различно от всяко едно друго нещо. От всеки работа, да, когато са в залата, това напрежение го няма. Така че със сигурност тази купа е само плюс като опит за всички спортисти, стигнали тук в София преди предстоящото световно първенство, а и не само. Деца казва една генерална репетиция преди спектакъл. Да, аз мисля, че за нас и за българите, и за националния отбор това е много хубаво да видим акробати от такъв висок ранг, защото нали, при нас различни възрасти се състезават по различно време и нашите деца не могат да наблюдават мъже и жени тази възраст. Това за нас е голям плюс да дойдат нали, толкова добри акробати и нашите деца да ги гледат. 24,400 за двойката на Израел и сега Виктория Козловска, Тейсия Марченко. Жалко за тази двойка. С много красиви екипи вече играят в акробатиката, което малко или много влияят върху настроението на самите състезатели. О, разбира се, триката завършват цялостната визия и могат да подчертаят плюсовете на партньорите и съответно да скрият някой друг минус. Да. Така че... въпреки, че особено при връхчетата е трудно да скриеш каквото и да е било. Да. Но самото настроение на самите състезатели, когато се облекат в по-красиви трика, им влияе, макар и малко. Ето е елемент, който в смесени в мъжки двойки се изпълнява. Доста труден за това също. Thank you.
чисто изпълнен. Боен ви много. Видяхме различна динамика тук, акценти много подчертани от по страхотен начин и чисто хореографски една композиция за пример, наистина. Да, с доста сложна акробатика. Да. Подплатена с доста сложна акробатика, добре изпълнена. Малко грубичка ми е основата да. Еми тя, за да може да бута. Не, в самите хващания ми е малко такава... По-тромаво, по-груба в ловене. Има ли упражнения, които все още женските двойки не изпълняват? Упражнения от мъжките двойки имам предвид, които все още не можем да видим при женските двойки или вече абсолютно... Всичко. Има. Правят, да, шампионки. Да, заслужено. Те по-женски. Има такива упражнения, които и при... 28-390, извинете за прекъсването, да. Защото продължаваме сега с мъжките групи. Третата мъжка група ще открие финала. Тук Руслан Булатов, Александър Земсков, Владислав Любимов и Роман Тикшаев. Какво можем да видим в мъжките групи и двойки? Ще наблюдавам спектакъл сега. Много атрактивен вид. Най-трудният вид, който изисква събиране на 4 различни характера, да се съберат в едно, да изградат синхрон, да се усещат. Нещо, което във всички други видове няма как да се види. Участваха тук на Световната купа по акробатика. Любопитен момент е, че тази, която не остана извън финала днес, трима от нейните членове са бронзови носители от европейското в Полша, а пък тази и другата група, която ще видим в края на този финал, и двете са новосформирани, нямат резултати. Тоест не винаги опита е абсолютна гаранция за... Да, за това трябва да се работи винаги и не можеш да разчиташ на това, че си бил преди година или две в челните позиции. Трябва да работиш и да поддържаш непрекъснато добра форма. По принцип, когато се сформира един нов вид с подходящи и качествени състезатели, те много повече искат да постигнат нещо и са много по-трудолюбиви и отговорни. Докато във времето, когато пък много години са играли и всичко вече им идва повече, и умора, и други неща, с които искат да се занимават, малко по-бързо идва освобождаването не на отговорността, а на умората. И може би и малко безразличие или това, че са били на еди кое си състезание с медал, може да им коства малка грешка, както сега на женската двойка на Израел, която може би щеше да бъде да се бори за златен или сребърен медал. Останаха последни. Дългогодишен труд и постоянство и за част от секундата отива на вятъра. Народен танц, мисля, че на Казахстан, нали? Да. Казашки танц. Да. Прилично изиграни упражнения с не елементарна, но не и много сложна акробатика. Ще има и четворки, които ще правят много по. Да, но закъсаха, за съжаление. Да. Една точка. Може да им коства медал. Да, така. Не можем със сигурност. Да се върнем на това, за което говорихме преди малко. Гледахме до сега дами, сега гледаме
младежи, мъже. Кои от... Има ли упражнения, които все още не влизат от мъжките упражнения, които да не влизат в женско изпълнение? Или всичко вече не, се има, прави? Има, има, има. Единствено не могат да работят на глава. Глава-ръка, която изпълняват в момента при женските видове, няма как... Заради колко не... Еми, не само. Жената е покривка. Не естетически да се работи на главата на жената. Да. Нали, в женските видове. И така както при пък мъжките видове, те огъвания напред, така наречените мексиканки, са неестетични. Те са забранени. И са забранени за тях, да. 27,750 е първата оценка в този финал. Продължаваме с отбора на Белгия. Хубава четворка. Интересно. Сравнително отскоро създадена, доколкото успях да, да намеря информация аз. Ми за скоро сформирана четворка доста добре са работили. Може би тук на финала попадат четворките, които са заложили не толкова на сложната акробатика, колкото на по-сигурната. Защото тази четворка, която казахте ви, че не е класирана в финала, изпълняваше доста сложна акробатика и нормално е по-вероятно там да се допуснат по-сериозни грешки. Ето това упражнение на горния в женски вид още не се е виждал. Самата поза на върха, който си хваща, залавя крака. Скоро време със сигурност ще се появи. Виждаме и танцевалните елементи, които се изпълняват в синхрона. Има ли такива в канон? Или последователно един след друг? Или всичко в синхрон трябва да се изпълнява? Не е задължително. Това се виждане на самия хореограф, който прави постановката на комбинацията и... Може да бъдат два синхрон, всеки един да прави различно движение или двама по двама. Рязко сменихме музиката и стила. Белгия са много добри в това. Хореографска подготовка и постановка са много добри. А в самата постановка на комбинацията е много важно да има смяна на ритъма на самата мелодия, да бъде в различни стилове, да има динамика. Интересно. Страхотен финал. Много да. Виден. Много красив. Открояват се белгийските състезатели. Особено с хореографията. Със сигурност и с хореография страшно много. Те работят много класика, станка. И танци, мисля, че и танцуват. И танци, и задължително в седмицата, не знам, може би ако не всеки ден, го има това нещо, докато при нас в България това липса. Ние просто имаме голям глад за хореограф. Най-добрият ни хореограф е в Бургас, Диана Колева Диди, която жената се раздава навсякъде. Аз съм работил с нея и трите ми комбинации на мой вид ги е правила тя. Участвали са с тях и на европейско и първенство. И голям професионалист, но за съжаление само тя, която работи, имам предвид, която работи изцяло с акробатика.
Търсиме от много клубове да ни прави постановка. Много хубаво работи, но за съжаление е само тя. 28 950. Ще има и по-добра четворка. Състезателите на Израел, четворката на Израел. Да, на предните първенства четворките на Израел бяха много хубави. Просто невероятни. Много интересни хореографии имаха те. А и на четворките мисля, че при тях хореограф е мъж. Специално като постановка. Ами най-добре може така да влезне в... Ето едно интересно начало. Такава колона от 4 човека изисква... Ей, стойте! Браво! Овладя! Браво! Аз правих да говоря, защото се притесних да не паднат, но... Аз също. Исках да кажа, че това е много сложно да построиш 4 човека, да балансират, да изпълняват елементи. Това просто много трудно. И колко е важен този третия, който държи горния, да може да го овладее при това, при тази грешка да останат в упражнението. Но е, си е грешка и то... Напрежението се оказва влияние. Да. Една малка нестабилност и... Ето това упражнение не може да се изпълнява при женски видове върху главата на партньора. Значи този третия младеж е просто много важен. Невероятно. Да. Спасибо два пъти. Да играят. Но... И те са отбор отскоро, така че за сравнително новосформирана четворка... Да, и при тях пандемията също беше доста сериозна и те не можеха много да тренират. Да. Но са перспективен вид и бъдещето е при тях. И виждам, че имат и контузии сериозни, което наистина на това ниво мъже и жени с липса на тренировки това води до контузии, защото те изпълняват много сложна акробатика. Ето как владя ситуацията. Направо го иска. Може би ще имате наказание за време, защото мисля, че не успя да задържи и гледаше да спаси самата пирамида. О, да, да. А той през цялото време нямаше статичен поза, през цялото време се движиха, ама в края на кръщата е... Ще разберем от крайната оценка. Тя излезе, мисля, че. Да. 27 743 десети наказание пак. Да. Не. Може би една секунда не са задържали горе. Да, да. Една секунда. Следват представителите на Казахстан, Георги Лейко, Евгений Мамашев, Владислав Никифоров и Роман Рамбур.
казаха, че това са едни от фаворитите за златния медал. Да, много интересни комбинации правят и доста сложна акробатика. Добре е изпълнена. Стабилна музика. Съчетанието допуснаха една много сериозна грешка, която обаче от съдийската маса не се вижда. Това също е треньорското майсторство да поставиш така елемента, да скриеш, ако има някакви грешки. Нали, от различен ъгъл не се виждат много неща. И тук им спести едно сериозно наказание 0-5, защото да. Той потрася с ръката, което не се вижда от съдийската маса. Това умението на треньора да прикрие евентуална грешка. Но, и това доста... се искам майсторлък. Да, ми това е опита на треньора също. Така че... Споменахме съдиите няколко пъти за трудност и за артистичност. В две бригади са разделените. По колко души обаче е всяка бригада? И всъщност, особено сега, след като година някъде не е имало състезания, как оценяват съдиите композиции, които изобщо не са виждали? Защото предполагам, че с времето, с състезанията се случват съдии да съдействат двойки, и които втори. Вече са гледали. Втори 28, 830. И с времето става ли така, че съдиите да виждат повече неща в една композиция в сравнение с първия път, в който са гледали, да речем? Би, то няма как така да се сравни по простата причина, че всяко едно изиграване на една и съща комбинация може да бъде различна. Грешките, които се допускат вътре, не винаги се правят едни и същи. Съдиите в една комисия, един арбитър, двама съдии по трудност и поне по 4 за оценка за техническо изпълнение и 4 за оценка за артистичност. Отбора на Украйна стартира своето изиграване в днешния финал. Предпоследно е за днес то. Много добро изпълнение. Това също. По-технични са. Да. Доста добра гъвкавост показа малки. Да.
много добра. Те бяха по-добре. И като сложност, и като артистичност, и технически по-добре работеха. Тук вече се вижда класа. Да. Наистина. Да. Аз съжалявам малко за четвърката на Казахстан. Аз също. Че са втори. Но нека не забравяме, че това е първо състезание за сезона. Те първо ще ходят на състезания, предстои световно. Там е важно да са в да. Форма. Да, така е. А и тук не може да се отрече индивидуалното преимущество, което има, има всеки един от състезателите в тази четворка. Като започнем от връхчето, което демонстрира изключителна гъвкавост, която и вие подчертахте няколко пъти. И... отражение има долу в краката. Няма как да няма. С тази тежест. Да. Ето излязаха на първо място. 29,350. Заслужено. И да видим в отговор на Русия какво ще стане. Те ли остават вече? Да, мисля, че да. Да, да само втората руска четворка. Те също са много отскоро заедно. Така че... те са хубав вид. Да, много хубави са стройни момчета. Много хубава селекция за самия вид. Основата много висок. Средния много малко по... втория много малко по-нисък. И вече третия. Пази разликата в ръста. Много хубаво. Се изпълнява вече в тройки. Тройки ще не също го изпълнява. И това в чупка, както при тях. Да. Стабилно изпълнен с голяма трудност на горния.
може би ще има изненада за първото място. Не, не, че другата четвърта да харесва повече. Русия или Украина? Това е въпроса. Аз съм за Украина. Аз също. Но сега и те добре играх. Да, и те добре, но... Сега трудността може би да окаже влияние за класирането. Да, ние не знаем с каква трудност играят. Нямаме трудността на... Но може би и те ще станат първи. 29-350, то с много малък резултат. Много малка разлика. Украинците са първи от вчера, така че от квалификациите. А именно тази четвърка е на второ място. Може би ще се повтори класирането. Ами сега ще разберем. Ето към имаш една грешка, която допусна. Да, тук пак влизане. Вътре приземявания ги направи. В две бяха много така видими приземяването. Просто разчита на основите да го хванат, но поне да беше малко по-стегнат. Но балансовите им пирамиди бяха много чисти и много стабилни. Може би трудността, ако е по-голяма от на Украина. Браво! Второ място, 28-990. Да. И така Украина, тия двете влизания. Русия и Белгия са първите три отбора в последния финал при мъжките групи. А ние отиваме при Гюлент Мимюнов, който отново е с интересен събеседник. Гюлент. Да, тук до мен е генералният секретар на Българска федерация по спортна акробатика Нетко Костадинов. Господин Костадинов, оценката ви за това първенство, първо след почти година и 3 месеца, 2-3 месеца, какво видяхте вие в последните 3 дни? Съвсем откровено, съвсем доволно и много, много щастливо мога да заявя, че ние бяхме първото успешно провело се международно състезание от година и 2-3 месеца насам. Виждате успехите, които току-що украинската четворка се здобиха. Това бяха вече две първи златни места за Украина, което може само да говори добро за тях. Изключително съм щастлив, че успяхме до последно да проведем това състезание и се получи наистина един прекрасен международен форум. Прекрасен. Какви впечатления сте от представянето на нашите състезатели? Днес пето място на женската тройка. Не успяхме да влезем в финала при смесената двойка. Да, наистина. Психически така напрежението оказа своето влияние върху изиграването вчера, конкретно за смесената двойка. Наистина така не е много добро изпълнение. Знаете, че в акробатиката, както във всички наши спортове, гимнастически, малките грешки, дори които не са забележими за публиката, са забележими за съдиите. За нас тези грешки бяха така доста видими за специалистите в тази област. Наистина останаха извън финала. Съвсем, как да кажа, неочаквано, но такива са резултатите. Женската ни тройка, много добро изпълнение днеска. Чистичко заложихме на стабилна програма. Виждате, не рискувахме. Изиграно много прекрасно съчетание. Но възможностите снигаха само до петото място. Във вчерашния ден тройките на Русия, тройките на Украина дори направиха много груби грешки. Нашата тройка несъмнено мина до третото място. Днес съвсем гордо мога да кажа, че те поне изиграха програмата, която беше заложена от самото начало. Това беше целта да постигнат една увереност в тези комбинации и за световното първенство да търсим едно стабилно изиграване и класиране минимум на финала. Въпреки пандемията успяхте да допуснете и фенове. Каква роля играете в този спорт? Ами ние фенове, честно казано, единствено гостите, които наистина съпътваха това голямо мероприятие. Знаете, не е лесно да се организира такъв форум в тези времена. Разчитахме изцяло на подкрепата на Министерството на спорта, на Столична община в лицето на Европейска столица на спорта. Всички наши спонсори, които ни подкрепиха, всички наши деятели, които са с нас през цялото време и искам само да им благодаря. Нищо друго. Това е благодарност, благодарност и благодарности към тях. След две години предстои Европейско първенство, което ще бъде организирано отново в България. Кой град вече знае ли се?
Да. Вчера, официално днес получих така от президента и генерална секретар на Федерацията по спортна гимнастика господин Йовчев и господин Краси Дунев. Подписан договор за 2023-та. Европейско първенство ще бъде в град Варна. Какво място има това първенство в нашата акробатика, спортна акробатика и с какво ще допринесе? Знаете, че ние в момента имаме и разширен състав. Имаме и по-малките възрасти на националния отбор, които участваха на международния турнир, направиха едно много добро състезание. Вчерашния ден беше така малко по-слаб за тях, но искам да ви кажа, че отдолу децата, които се подготвят, са на доста добро ниво и ще търсим тяхната реализация през 2023-та на Европейско първенство, специално за България, защото трябва да дадем всичко от себе си, за да може да ги класираме в предните места. Може би имаме така леко до наместване на нещата, леко до определяне, но се работи. Работи се и искам да кажа, че това може би е пътя. Ще намерим точно как да бъде, но до 2023-та трябва да имаме стабилни два отбора поне. И сега предстои церемонията по награждаването. Едни финални думи от вас като основен човек в федерация. Благодаря най-вече за това, че аз съм изключително благодарен, че успяхме да го завършим това състезание. Вие като наши медийни партньори, че отразихте това събитие. Всички отново деятели, които ни помогнаха. Искам да го благодаря на всички треньори, които отдадаха всичко от себе си в тази година и половина подготовка. Дори и в тези 4 дена състезания те показаха най-доброто, което могат. Аз съм убеден. Им желая успех за напред и най-вече здраве. Благодаря, успех. И аз ви благодаря много за това интервю и въобще за всичко това, което успяхме да чуем през последните близо 3 часа. Наистина важно е да ги има състезанията. Тези състезания, за да се върнем лека по лека към всичко това, което беше. Страхотен успех е, че има тази световна купа. Поздравления за всички. Поздравления и за работата, която са успели да свършат в федерацията с помощта на София, Европейска столица на спорта и Министерството на спорта. Разбира се, без помощта на тези две институции много трудно нещо може да се случи изобщо, особено в момента, без подкрепата им, така че е прекрасно, че те правят всичко по силите си, за да помогнат подобен форум да бъде факт. Изчакваме, само след секунди би трябвало да започне награждаването, за да видим официално всички призьори. Вашето обобщение за тази световна купа и за всичко това, което